това видео ще разгледаме 5 съвета относно това как да правим по-добри снимки. Нека да започнем с първия, а то е: не режи прекалено много от кадъра. Когато снимаме даден обект, е много важно да му оставяме пространство. В противен случай обектът ни ще изглежда задушен и притиснат, което не доставя особено удоволствие, когато гледаме снимката. По-добре да оставим повече място и в постобработката да кропнем снимката, отколкото да снимаме прекалено близо до обекта и да не можем да си върнем обратно мястото и пространството. Вторият съвет е да избягваме другата крайност, да оставяме прекалено много празно пространство. В началото, когато снимах портрети, поставях лицето на обекта ми в центъра на кадъра, което резултираше с доста празно пространство над главата му, което първо, че не изглеждаше балансирано, и второ, по този начин режех тялото му, което просто не е окей. Третият съвет е да снимате през обекти и да използваме foreground. Когато снимаме през обект, клонки, листа, трева, прозорци и така нататък, създаваме допълнителна дълбочина на нашата снимка. По този начин също създаваме рамка на нашия обект или пък можем да скрием ненужни предмети, които искаме извън кадър, точно като използваме foreground. Четвъртият начин да направим нашите кадри по-добри е да използваме различни ъгли за снимане. По този начин първо добавяме разнообразие в нашите кадри, виждаме нещата по необичаен за нас начин, което е плюс. И например, когато снимаме деца, е доста по-удачно да приклекнем и да снимаме от тяхното ниво на височина, защото така представяме начина, по който те виждат света. Петият начин да подобрим нашите снимки е да започнем да снимаме отдалеч и постепенно да приближаваме. Тоест, аз лично започвам да снимам общи планове, след което преминавам към средни по-близки планове, докато не завърша с детайли. Когато снимам портрети, започвам да снимам обекта ми в цял ръст, после приближавам постепенно и накрая снимам детайли на лицето или на очите.